Много е хубаво. Какво ще кажеш за този сладолед? Какво ще кажеш за този сладолед? Ами този има някакъв странен вкус. Този има вкус на ванилия, този има вкус на виолетка и нещо специфично. А това не е сладолед. А ти какво ще кажеш? Ами тук папараците, сушито беше вкусно тук от папараците, които снимаха нашия интервюер сега. Могат да ви покажат творчеството си. Така, ето тази. Опа. Тази. Да. Какво толкова показваш? Ами аз съм известна. Тя е известната, да, затова има папараци и тук нашата